Ха, здравейте, мога Марик Падамани и добре дошли в този дълги от целия епизод 151, в който си седа и работя по няколко неща. Това е една от новите ми къщи, което се заформя в една цяла нова базичка, едва ли не. Джантър, който точно не съм решил как го сложа. Но да, това ще бъде джунговата така наречена базичка. А този джантър смятам да го сложа някъде. Значи джантъра в средата. Колко широко кръг? 5 общо, така ли? Да. Смятам това джантър да го бъцна тука леко под наблюдателната кула, която правя. Също видим как ще се получи варианта, но да, това е епизод 151, първият епизод на седми сезон, трябва да е, да. I believe so, нали, трябва да е седми сезон. Но да, както виждате, работата всячески по света върви добре. И също така се надявам да сте си свалили света ми от линкът, който съм оставил в информацията, описанието, пардон, на клипа на последният епизод. Защо не е толкова малък GUI? Да е по-голям. Уоу! Too big. Окей, така е добре. Не ви места. Тук дали ще има още? Не, малко по-натам трябва да... Да речем, че така ще... Що годе... Добре. Може би още надолу. О, даже желязо намерих някакво. Иначе да, бях направил жалък, оказа се жалък, опит да си енчанта нова кирка. И отново не ми се падна форчен, нито Silk Touch. Защо ми трябва Silk Touch ли? Ми примерно... Не знам. Не съм решил. Silk Touch е добре, ако има някакви роди, които да ги взема и после с форчен да си ги цакна. Това не е, разбира се, не е читване. Това е абюзване на глич. Даже не е глич. Просто е абюзване на ингейм механиките. Така ще да. Сега, тук ще бъде... А. Така. И се надявам сега да има достатъчно място. Явиме сега, ако сложа тук енчантъра. И тук ще има стълба. Опа. Тук така ще има стълба. Тук ще бъде затворено. Видяме как ще изглежда. И трябва да изглежда добре. Надявам се. Разбира се, после може да му смена какъв материал е направено, но за сега изглежда доста добре. Така, само това, което трябва да направя, да сложа стъпала тук, така ли излиза. Така, стъпала. Workbench. Че няма някакви в честовете тук. Не. Окей, ще направя съм. Така. Иначе моята къща е натам, а натам има коне, които ще има нещо като ранчо ще направя, но това ще бъде още една допълнителна отделна къща там. Точно срещу мен натам има много голямо блато, Swampland, и от другата страна след това има коне, но няма значение сега. Трябва да оправим това енчантър. Дай го тука. И сега просто слагам стъпалата.
Нали, както казах, това е първоначалният по-така груп вид на цялата работа. Джантъра е тука и около него ще мога да славам сексуално привлекателните етажерки. То ред на мисли, мисля, че имам някакви етажерки, но не съм сигурен. Аз нямам кожа май всъщност, се замисля. Shiny, shiny? Не, няма кожа, трябва да ходя до къщата. Добре, това ще бъде по-натам. Сега не ми е много, много важно. Не съм 30 левел, така. Сега, долу би трябвало да имам ковчези за тия неща. За гравел, за дърт и за кобълстон. Добре, за дърт има. И за кобълстон има, но че ли трябва да разширя склада вече? За да мога да побирам и другите неща. Така. Но, като цяло върви много добре. Света се разширява, което само мога да ме радва и вас. Да ви радва. Разбира се, няма да показвам абсолютно всичко, което правя. Доста неща изпускам, защото трябва да има. Трябва да имате някакъв хъс, някакво желание да разглеждате света. С цел да откривате нещата, които не съм ви показвал. Така, значи трябва да направя идиот. Така, 4 честа, добре. Гравъл ще има в единия. На другия какво ще сложим? Всякакви растения и фиданки. И всякакви други такива неща. Гъбата не е към тях, тя се пада към храните. Моята логика е много, много, много забъркана. Бъй. Така. Още кобълстон. Така още дърт. Сега. Факлички. Чест, чест. Чест. Опа. Чест, чест. Значи тук ще е гравела. И тук е следователно с тия неща. Много добре. Тъй. Така. Какво се пече тук? Желязо. Оки-доки. Също така. Горе. Както виждате, има едно стълбище тук. И някакви въглища, чак сега ги забелязвам. Fucking idiot, няма значение. А горе ще има... Има! Е това нещо, което е супер интересното. Един огромен къс земя, който е почти едва ли... Почти не е... Не се държи на нищо. И имам много интересни планове за него. Много, много интересни планове за него имам. Също има тия въглища, защото са някакви дразнещи и такива тук да седат. Колко сте, бе? Лол, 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 лол. Колко са тия въглища, бе? Въй. Въй, лалалай. What the fuck? Сега тук, ако излава половин стак въглища, ще се застрелям. Не знам, а напоследък намирам супер много въглища всячески и... Някакво ми действа много неприятно да намирам въглища. Нали, окей, винаги е хубаво да имате въглища, обаче аз им прекалям много въглища. Вече мога да кажа с ръка на сърцето, че им прекалено много. Ай, какво става? Тук е, тия не спират, бе! Аз верно ще това, ако това е един стак. Верно ще има kick in the face, bitch. Е, не, сериозно, what the fuck? What the fuck? The motherload. Почти цял стак! Въй! Това беше Омоширой. И леглата са още бъгнати. Все още няма нов апдейт. Моджанг, не знам какво правят, не знам какво мислят по въпроса, ама...
15 неща оправиха, 15 неща добавиха, 15 неща развалиха. Което е много тъпо. В този ред на мисли. Иначе ще имам и миничка, която даже мисля да поръчкам малко от тази страна и да ръчкам. Я да има какво да разръчкаме тук. Имаш някакви пещери, доколкото ти спомням. Да, то ще въглища. Разбира се. Още въглища за... Аз вече съм въглищар, бах мало. Мога да върта бизнес с въглища в Майнкрафт. Боже мой. Разбира се, вие бихте казали, но не ги събирай, като имаш толкова много, ама... Не мога да не ги събирам, не знам защо. Просто трябва да ги събира. Нали, не винаги, но в повечето случаи трябва да... А, изпуснал съм желязо. Как тъй? Добре. Я ми е интересно там какво мога да намеря. Ги е хубаво да се разкопаят дърт, като има така под земята. Мога да откриете нещо интересно за нея. Но като гледам, няма да ме оцени късмета. Няма мъв в момента. Вей. Уоу. Окей. Арме, няма ли да има нещо интересно? Сириус ли? Като че ли? Не. Има само дърт и гравел. Нищо по-интересно от това. Окей. Тук има изоставена мина иначе, която все още не съм почнал да разглеждам. Да, въглища. Цвете, what the fuck. Значи нямам... Това има... Да, трябва да се внимава. Тук трябва да следва с още оборудване. Не също, аз мога да си направя брадви, бе. За какво ми оборудване, като мога да си го набавя. Трябва ми крафтинг тейбъл, като начало. Така. Тук ще направя някакво мъничко отделенице, което да действа като една от многото ми подземни базички. За този сектор ще бъде първата. Няма да е много. Да, желязо. Лул! Така. Сега. Уп! Оп. Нагоре. Добре. Така. Клечки. И три лопати. Лопати, тапанар, три брадви. Добре. Ху, вече мога да... Почвам. Това го правя, махам всичко така по тунелите, за да знам в кои тунели съм бил. Много добър вариант е. Като знаете, като... където видите, че нямате подпори и че няма такива стърчащи каманяци по таваните, значи, че сте минали оттам. И не само да има всякакви различни варианти. Оп. Таква. Това е просто този вариант, който аз използвам. А, колко бавно цепита камен на брадва, бе, братче. Are you fucking kidding me? Така. Окей.
Това да го остави така, да не го листа така. Yes, измислихме. Опа, мискли. Така, горе. Запушвам водата. Факла. Факла. Тази изоставна миничка ще е бая големичка обаче. Яви са. Остава тук. Пък и разбира се, супер рандом мога да намерите някакви допълнителни неща над тия купчета. Да, дърво или камък. Някое желязо, някое златце или така нататък. Може да се намери. Нищо тук няма допълнително. Сега трябва да направим едно пътче. Насам. Не толкова чак насам. Опа! Голд. Желязото, аз по желязото, златото ми трябва. Така. Охо, това е брутално, добре. Малко по-назад. Трябва малко по-малко да се движа. Да знам къде, какво и що. Така. Слизам надолу. После ще ходя пак нагоре. Това дърво изчезва. Тук се открият тунели, като мога да стигна до там. Тук. Не. Значи ще трябва да направим един път. Влизам сам. Yes. Така. Много добре. Тъй. Oh, you dirty son of a bitch. Добре. Трябва да се действа бързо, когато също вас има скелечи. Скелечи! Малко факли няма да ми дойде зле. Така, добре. Седаме тук на това междинно пространство, на което ще махна колоните. За начало. 15-то на въглище отново виждам. Precious. Окей. Водата трябва да се запуши. Иначе да, така бавно, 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 бавно. Бавно влиза, бавно влиза. бавно разчиствате мината и си чопката всичко, което ви трябва. Оп! Разбира се, внимавате с гадовете, защото те са си гадни такива ни гадняри и искат да ви убият. Да ви изнасилят след това. Бей. А това няма да е приятно за никой. Освен ако не сте жена, която е свикнала да бъде изнасилвана. Люль. Бдумт. Така. Не. Ах, гравел. Кьопъв. Мраза гравел. Много. Много. Вече и тоя гравел го намразих, както мразах стария едно време. Така. А? Сигур фижове? Банги, мръсни. Горе няма нищо, така че запушваме. Така. Прешъс. Сега, от
там има път, не там има път, но тук има неща, които трябва да се вземат. И затова трябва да се хвана и да ги взема. Добре. 15 тона въглища, 15 тона въглища, но важното, че единството, за което ги взимам вече за експириенса, е хубаво. Признавам. Иначе, с толкова много въглища, които в момента разполагам, нямам никакъв дефицит. Деца, чуй, какъв си ти тарикат. Измикяр. Така. Да, преди да бъда толкова грубо прекъснат, говорех, че имам прекалено много въглища, че да кажа, че нямам. За да кажа, че ми трябват, за да тръгна да търся специално въглища да купая. Абе, ти луд ли си, бе? Ужасни. И още едно идва. Are you fucking kidding me? Окей, okay, малко ще освета по-надалече, така. Да не има 6-5. Добре. Също така релсите, които ще взема, са ми много от нужда. Макар че няма засилващи се релси в това. В тия изоставени мини засилващи се релси много ми трябват. Така, де са ми на карта. Да, все още съм си тук на около. Кой биом съм? Екстрим хилс. Идеално, значи мои смарагди да намеря. Взема скелет. Найс, найс. Good for him, good for him. Така. Тук има тия стълбищата. Отива надолу, към друго ниво. Което не е... Аха, ето. Speak of the devil, mon, and ya find it. Ай! Говорим за смарагди, а те са в стената. Де факто. Само един. Окей, няма значение. Продължавам. Така. Идеално. Аха. Perfection. Този тунел го опаткахме. Значи отиваме да вземе тези въглища. Защото ако аз не ги взема, кой друг ще ги вземе. Лол. Също така мисля, че няма нужда да седи така тук грозно дупчето. We shall plug it. Така. Много добре. Къде беше златото, което бях намерен? Да, по-надолу беше. Добре, да знам. I must not forget. Оп. А, тук ми стори, че видях честото, това било оградата. Така. Връщам се малко назад. Най-добрият вариант, който не се загубвате, е или да си не да имате карта. По-малко мащабна, защото моята е прекалено голяма, макар че пак може да се ориентирам. Или може да правите, да си правите табели и да слагате, да пишете на тях примерно къщата е насам и така нататък. Така, тук надолу какво става? О, това прилят ми изкара ангелите. Добре. Факла. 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 Боже. Бата гигантската изоставена мина. Ще имам много, много, много време да си играя. Разбира се, не аз нямам всичко да е, но... бая време ще ми отнеме всичко да почистя, да направя напълно безопасна, за да могат хората да минават през нея, без да се страхуват за ректумите си. Бей.
Охо-хо! Не искам да съм поканен на това парти, момчета. Нали, нали? Окей, окей, окей. А, you son of a bitch! Уп! Опа, Gangnam Style. Няма значение. Връщам се малко назад. Едно паяк. Също така, ако някой от вас знае как се прави XP ферма с Spider Dungeon, може да ме светне, защото аз, като знаете, съм много зле точно с правенето на всякакви XP ферми. Тъй като, сега ще ви покажа защо питам. Очевидно съм намерил Spider Dungeon. Може се трябва си да изляза от тази брутална завъртяна, усукана, засукана мустаката. А не, намерих виско, да бе. Много съм бърз. Бъй. Ла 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 ла. А, той е тъмно навън. Нищо. Аз сам винаги подготвен, бъй. Легото. Така. Защо питам дали някой от вас знае как се прави Spider Dungeon XP ферма? Окей, умри! Уоу! Това беше яко Splinter Cell Style. Така. Anyway, причината поради която питах е ето тук. И също така не съм взел още... Не съм взел още нещата от честовете. Само това ще ви кажа. И сега ще бръкнем. Ще бръкнем. И ще вземем нещата. Не gravel, I need fucking cobblestone. А, така. Само да оправя пода, защото събрах мост и cobblestone. Преди време, не помня колко време. Седмица, две, три. Не, по-малко. Така. Какао, кофе, стринг, хляб. Тук ще има прекалено много неща да... И кофе. И това не мога взема. Всъщност ще мога да взема. Ще имате малко дърт. Бъй. Бъй! Това няма да взема честовете също. Трябва метна още малко търца. Или какво ми трябва? Тоя лък не ми трябва. За какво ми е тоя лък, а? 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 Не ми трябва. Така. Идеално. Ако знаете как да направя XP ферма Spider. Spider Dungeon! Може да споделите своето познание с моя светла милост. Бъй. Така. Ами и това ще бъде за този епизод по Мали Падалани. Надявам се да ви е харесало. Очаквайте скоро 152 епизод. А до тогава аз ще се занимавам. Разбира се, не играя Майнкрафт по цял ден. Но ще чат пат разцъквам. Все пак трябва да се прави това нещо. И да, благодаря ви за гледането и нека си отобре с вас. До следващият